Добро утро, как сте? Не ме интересува. Паднах на един клип днес. Чак се чудих, че в България имат истински талантливи хора. Но преди да ви покажа клипа, смятам да ви кажа няколко интересни неща, които почти съм сигурен, че не знаете. Делфините спят с едно отворено око. Окото на един щрал е по-голям от мозъка му. Сетих се да е едно друго същество, че око е по-голямо от чешмаля мозък. Майка ти. Левичарите живели приблизително 10 години по-малко, отколкото тия, които пишат с дясната ръка. Бе ти малко смущаващо, защото съм левичар. Много ми е скучно. Много ми е скучно. Всички са вкъщи. И аз съм вкъщи, както виждате, поредно, отново. Мисля, че трябва да си намеря живот. Вместо да приказвам на таката камера, отново. Но спокойно, ще се нареди след малко, се махам. Тявам на разходка. Защото времето навън е много хубаво. Сигурно един от последните дни, когато ще така, прекарам тук някакви работи по телевизията, че ще оставам между 30 градуса тази зима. Нямам търпение да го видя. Мисля, ми е любопитно. В началото ви споменах за един български талант. Смятам, че не е време да видим какво. Страх ме да не изчезнеш, щом се появи зората. Имам няколко души и за тебе най-добрата. Имам няколко сърца, най-доброто ще ти дам. Моля те, не си отивай, любовта си ще ти дам. Долу съм сложил линк към канала на тази девойка. Това от мен кратко съобщение, кратко включване, да ви кажа, че съм се събудил, съм жив, не съм паднал от леглото или нещо такова, което съм 100% сигурен, че много ви вълнува. Колкото мен е вълнува, дали вие сте паднали от леглото. Научно доказано е, че хората, на които им е скучно, правят скучни клипове. И YouTube трябва да изтри това. Трябва. А глупавите хора ги качват. Аз съм глупав. Аба я! Има един човек, който също притежава много голям талант. Дъртака е приготвил бордее в барака и задължително си носи кондомите в сака. Дъртака, приклещил на матрака, една страхотна кака с два супер дълги крака.